Здравейте, дами и господа! Ето го двигателя на BMW-то, на 39-ката. В състояние, гледайте го за какво става въпрос. Ето. Това е двигателя, който ще го направим. Ето всичко чупено, където е. Мащаме, фърляме. Още един двигател има. И там още виж колко коли има. Разбираш ли? И двигателя, и на другия двигателя. И на този също има двигател. Ще направим от 4-5 двигателя, ще направим един, обаче двигател ще, разбираш ли, над 400 коня предполагам, че ще стане. Това турбо ще се мани, това, което го гледате, това от кибритената кутия, където е, ще слагаме от камион Scania. Да знаете, съединител е на люк оригинален, ще го фърляме, ще слагаме на ЗАКС или нещо по-специално. Ще видим. Нови тапи, всичко има двигателя. Остана само да го сглобим. Обаче дъжда вънка е малко неприятен и затова спираме да работим. Айде, до нови срещи и ще направим други видеа, когато ще стане двигателя. В този вид го снимаме, който е. Чао!